Република, би сакал да ви ги представам и судиите кои ќе видат на денешната и утрешната избора. Започнуваме со нашиот all-round судија Сашо Пешев, Република Македонија. Одиме понатаму. Имаме меѓународни судии. Да го поздравиме со еден аплауз нашиот гостин од Бугарија Стефан Попов. Продолжуваме понатаму. Република Македонија Слободан Милошевски. Инаку е секретар на Кинолошкиот сојуз на Република Македонија. Генерален, пардон. Одиме со уште еден гостин кој што доаѓа од Република Србија, Ратибор Цекич. И нормално имаме и двајца перспективни суди од нашиот град, кои воедно се и огледувачи на расата Самоед и Америчка кита. Браќата Мартин и Марио Мано! Еден аплауз молам! Нормално за ова изложба, се е убаво како што следва, ние имаме и генерални спонзори. Генералниот спонзор е од Турција и фирмата Бонацидо. Се извинувам. Делегат на денешната изложба Владко Аранчевски! А ги гледаме и пионерите, кои што во скора иднина ќе бидат највиновни или не за признавањето на оваа раса, официјално. Уште еден аплауз. Браво. Само в левата ръка. Само в левата. Левата. Твърди го не е така от лева се. Левата ръка му Значи гледаме разни примероци, млади, возрастни, мажјаци, женки. Ево судијата од Бугарија Стефан Попов, кој што ќе ги даде свој мислење. Международна, а тая чисто македонска раса.
впечатление. Правилен профил и пас, чисто сухо лице, напълнена буцка във всичките измерения, нормална зъбна формула, отлична пигментация. Правилна шия, малко изпъкнала поясна. Отлично развити гърди и кости. Правилни ръки отпред, в поглед отзад, малко сближава скакателните стави. Породна опашка, окосмяване и осветяване, отлична нервна система, оценка голяма перспектива, пробваме. Браво! Така. Браво, айде! Браво, супер! Хубава, красива, с отлично изражение и общо впечатление. Породна, не голяма глава, но с правилен контур, отлична зъбна форма и пигментация, красиви очи, сухи бърни, сухи уста, правилна шия, горна и долна линии, много добър формат, много добри граници и движение, породна опашка, окосмяване и оцветяване. Куче максимално близко до желания тип, отличен, т.е. голяма перспектива първо място. Как е правление породна, средно голяма, средно здрава, анатомически правилна, красива, с отлично изражение и общо впечатление. Породна глава, нормална зъбна форма. Малко по-слаба пигментация на устните и на устата като цяло. Правилна шия, горна и долна линия, средно развит корпус, но с правилен контур. Правилни граници, ъгли, плотна опашка,
окостняване и оцветяване. Отличен представител на породата, оценка, голяма перспектива, второ. Така, средно голяма, здрава, с отлично изражение и общо впечатление. Много хубаво направен череп с слаб топ и изгладени надочни дъги. Говорим за вежди. На формула може малко да й се добави пигментация. Правилна шия, малко не й достига на диафрагмалния прешлен. Него храни со моята храна, за тоа е така. Не, тя е добре на храна. Тя е добре, тя е млада. Има да расте. Малко може да й се добави развитие на стернума и дължина на предните ребра. Правилни крайни стегли и кинематика, породна опашка, окосмяване и оцветяване. Отличен темперамент. При смяната на хилиндъра, оценка голяма перспектива, трета място. Поздравление. Айде да изберем най-доброто подрастващо. Младша възраст от 9 до 18 месеца. Изключително породен, красив, хубав, анатомически правилен, здрав, обиден, с отлично изражение и общо впечатление. Породна, красива глава, пълна зъбна формула, малко се срещат инцизивите. Правилна шия, горна и долна линии, отлично развито предгърдие и гръден кош. Правилни крайни стегли и кинематика. Породна опашка, окосмяване и оцветяване, отличен темперамент и работа на кендера. Шампион! Случай максимално желания тип. Отличен юниорски тат. Първо место. Достатъчно породен. Средно голям, малко лек. Породно изражение и общо впечатление. Малко лека глава, нормална зъбна формула, отлична пигментация, правилна шия. И горна линия.
малко лек корпус, Жилети носи, Санови, жилети носи. правилни предни крайници, задните крайници, малко слабовати и малко ги събира в областта на скакателната става. Аз бих му добавил още малко под косъм. Отлична окраска и опашка, отличен темперамент, оценка много добър. Мъжко куче от шампиони. Публика, отвършаме го, отвършаме го. Аплодисменти за още много. Също изключително породен, красив, типичен ръст, здрав, с отлично изражение и общо впечатление. Породна глава, нормална зъбна формула, малко по-влажни долни уста, малко по-слабо изразена пигментация. Правилна шия, горна и долна линии, средно развит гръден кождар, зряло мъжко куче. Малко по-удължен формат, заради малко по-удължената поясница. Правилни крайни цягли и свободни движения. Красива ефектна опашка, окосмяване и оцветяване. Отличен темперамент и работа на хендера. Оценка отличен първопис. Имаме две прекрасни кучета карамани, които великолепно показват породата. Едното куче явно отработено с спокойствие, показва се на изложбата, демонстрира. Другото куче изключително интересно анатомически, но това е изложба. Ляга, става, лице показва достатъчно. Ако това куче следващия път върви нормално в ринга, което означава, че трябва да се научи, ще спечели до днеска първо място. Поздравление! Така, женски кучета. Лос открит.
Аплодираме женски. Изключително породна, хубава, красива, правилна анатомически женска кучка, средно голяма, здрава, широкотела, с отлично общо впечатление. Породна, красива глава, с много правилно и красиво лице, нормална зъбна формула, малко още може да и се добави пигментация. Правилна шия, горна и долна линия, великолепно развит стернум, предгърди и гърди, правилни крайници, нозе, ъгли и кинематика. Великолепни движения, просто съм много правилно се движи. Породна опашка, окостняване, оцветяване, отличен темперамент и работа на хендера. Куче максимално желание тип. Оценка отличен цац в първо място. Други женски имаме? Нема. Най-доброто младо куче. Мъжкара. Най-доброто мъжко куче. И най-добрата кучка да влязат в пришка едновременно. Всички заедно. Аплодисменти. Това е финала. Са много типични, правилни анатомически. За нея трябва да почакаме малко още да бъде. Защото е млада, трябва да налее маса. Това ще стане около година и половина. И разбира се, след първото раждане и първото разгонване след раждането. Това куче е изключително бъдеще. Има колко е голямо? Година и 5 месеца. Това куче е великолепно куче, много му харесва. И предполагам, че има голямо бъдеще в породата, ще побеждава много. Хубав, красив, голям, достоен да бъде победител и най-правилна, най-добре сложена анатомически. Широка отпред, широка отзад, широка погледната отгоре, с много красиво лице и днес тя е моя абсолютен фаворит. Браво, Дива! Много съм радостен, че виждам красиви кучета в ринга. Едно голямо благодаря от съдята за това, че направихте съпричастен на тези красиви кучета. Благодаря от сърце. Днеска е паметен ден за породата македонски караван.
тъй като аз вече отдавна съм запознат с тая порода. Освен, че сме видяли в изконните и места на обитаване в Република Македония, за втори път се срещам с нея и на киноложки мероприятия, като първото беше в Охрид на Цацип, днес също на Цацип в град Битола. Показани бяха 10 изключително породни кучета, които ярко демонстрират типа, който вече се е състоял на породата, и може да се каже, че в Македония има твърдо установена порода македонски карман, който вече чака своето международно признание, и то признание на най-високо ниво, т.е. признание от FCI. Мисля, че в обозримо бъдеще, с което и аз не само съм съгласен, а и ще помагам, породата трябва да бъде утвърдена от Международната федерация в Белгия. Аз му благодарам на од Република Бугарија што те удостои со неговото присуство. 9 одсуди 10 примерот од нашата македонска раса. И сега овде сум во својство на представник на управниот одбор на клубот, кој имат извинувањето од нашиот председател, кој немаше можност денес да дојде од оправдани причини, но тој го депонира својот подпис и се надевам нашите два клуба ќе соработуваат во иднина во нашиот допад до конечното признавање од Светската федерација. Така както са близки нашите държави, нашите народи, нашите породи, така са близки и нашите два клуба, и мисля, че има достатъчно много възможности за съвместна работа и естествено ние ще ни развиваме както в сътрудничество, така и да можем да диференцираме породите, макар че те са достатъчно диференцирани по външност, и аз ще се радвам в близко време тези две породи да получават сациби на всяка една изложба по света. А между другото, македонския караман на изложбите Ранг ЦАЦ в България, тъй като вече е подписан официален договор от нашия президент и моя стар приятел Слободан Милошевски, могат да получават дори бестин шоу на изложба Ранг ЦАЦ. В изложбите Ранг ЦАЦ могат да получават победител 11-та група, което автоматично важи и за българското участие на територията на Република Македония. За разбирането. Даде, мои друзі, живи и здрави, да върви по вода. Да върви по вода и на двете породи, на двата клуба. Се надеваме и други клубове ќе го следат овој погледате од нека и печатот. Това ще остане за мен, ако съм го сгрешил. Не, има още едно. Това ще остане за македонската страна. Живко, дай печата. Печата на клуба. Пайде честити и със светеник. Честити.